Здравейте! Днес сме на село, както добре се вижда, или по-точно в село Търничени, близо до град Казанлък. Тук сме за да разгледаме най-старата розоварна в България. Тя е създадена в далечната 1909 година от Еньо Бончев. Ето, на село имаме още животни, едно сладко магаренце, но да не се разсейваме повече, защото ни предстоят далеч по-интересни неща. Здравейте, Стефан! Здравейте! Вие ще бъдете нашия гид днес. Каква е роднинската ви връзка с създателя на розоварната Еньо Бончев? Еньо Бончев е мой прадядо, който е построил тази стара розоварна, в която ще ви заведа преди повече от 100 години. А казахте, че трябва много да бързаме. Защо? Какво се случва в момента? Идвате точно на време, защото зареждаме казаните с розовия цвят, който е набран тази сутрин. Така че заповядайте да ви покажа как става производството на българско розово масло и розова вода. В такива години, когато няма много дъжд и когато времето е топло, розата не е толкова маслодайна. Обикновено, за да се добие 1 кг розово масло, са необходими около 3 тона, 3 тона и половина розов цвят, докато тази година е необходимо от порядъка на 20% повече, по-голямо количество розов цвят за направата на 1 кг розово масло. А защо именно казанлъшката роза се води, че е с най-добрите качества? Ами няма категоричен отговор за това, защо българското розово масло и това, което се произвежда в този специфичен район е най-доброто в света, но е всепризнато. Другият основен конкурент на България е Турция. Там има някои климатични особености, които са по-различни от България, като амплитудата между дневна и нощна температура е по-голяма и тези неща влияят за качеството на розовото масло. Като цяло може да се каже, че микроклиматичните условия в България са най-подходящи за развитието на тази роза и за производството на толкова емблематичен продукт за България. В момента ще бъдат заредени казаните в старата ни розоварна. Колко много чували с рози. Никога не съм виждала такова нещо. Във всеки един казан се слагат по около 180 кг розов цвят. Уникално. Това е българското злато. Не, наистина. Знаете ли, понеже ние все пак идваме от София, такъв аромат няма там. Няма. Вие сте щастливци да сте заобиколен по цял ден от тази красота. Аз съм тук 3 месеца от годината по време на производството на роза и лавандула. След това също съм в София, тъй като основната ми задача е продажбата на произведената продукция. В момента става зареждане на казан номер 2. Това, което сигурно ви е направило впечатление вече, е казаните и охладителите. Те са от времето на прадядо ми. Даже може да погледнете тук на този казан, на този охладител, къде са били произведени. Медникарска производителна кооперация Розова долина, Казанлък. Да. Сега в момента казаните се пълнат с розов цвят. След това се допълват с вода и тези казани се загряват. Едно време прадядо ми ги е загрявал с дърва. И легендата е, че са загрявани с дърва само от женски пол, защото по-добре горели. Разбира се, ние модернизирахме и загряваме казаните с горелки, които са на газ. След като се заредат казаните с цвят и вода и се запалват горелките, вътре започва едно кипене, докато тази смес се превърне в пара. Тя минава след това през тези съдове, които се наричат охладители. И от тук започва да тече розовия дестилат. След малко ще видите, сега първи казан е напълнен в 11 часа и 40 минути. Значи след около 20 на минути от тук ще протече първия дестилат. Дестилата е течност богата на розово масло. Дестилата, който ще дойде от 8-те казана, ще мине през втора преварка, втори път ще се превари и вече маслото ще се отдели на повърхността. Това е с
прости думи, процеса за изваряване на българско розово масло. Просто това, което прави българското розово масло уникално, е микроклимата и местонахождението. Българска роза не може да вирее в Северна България. Следващата ни спирка. Ако искате, елате да ви заведа в музея, в който сме събрали някои стари вещи на моя прадядо, както и интересни снимки от началото на миналия век. Добре. Това е нашия семейен музей, в който ще видите някои от принадлежностите на Еньо Бончев. Кой е той? Ето го Еньо Бончев, който през 1909 година построява тази розоварна, която Вашият прадядо. преди малко ви показах, моят прадядо. Тук в тази снимка се вижда дестилерията на Еньо Бончев, който първите години е имал партньор Кидов. Много впечатляващо е неговото лого Еньо Бончев and Company. Имаме представителства и депа в Лондон, Париж, Марсилия, Кан, Грас, Берлин, Нью-Йорк, Антверп, Милано, Будапеща, Константинопол, Стокхолм, Санкт-Петербург, Варшава. Сериозен бизнес. Сериозен бизнес. Телефонният му номер, който виждаме от някои други писма, е бил номер 6. Телефон номер 6. Телефон номер 6, лесно разпознаваем. Какво предизвикателство сте си поставили пред себе си? Докъде искате да стигнете? Нямам фикс идея да бъдем монополисти, най-големите и най-великите. Моето предизвикателство, и то не е предизвикателство, а това, което ще съм радостен, е да мога да погледна всеки един от клиентите или колегите или конкурентите, да го погледна в очите и да няма нещо, от което да се срамувам. Произвеждаме и се опитваме да произвеждаме качествен продукт, с който да славиме България. Пожелавам ви го от сърце, защото виждам, че вие влагате много емоция, чувство и любов в това, което правите. Няма как да се получат нещата, ако не се влагат. Чувство. Уважаеми зрители, разбрахте ли тайната на розовата вода, на качествената розова вода е капка любов? Да. Благодаря много.